Наград 2019, малко преди началото на пролетната кампания, попитахме Тима Кагро за препоръките им за подхранването на слънчогледа и царевицата. Сега искам да обърна съществено внимание на нашите коренови и листни биостимулатори, които играят съществена роля за развитието и контролирането на коренова система, т.е. по-доброто развитие на коренова система и поддържането на фотосинтетичната активност. От гамата на кореновите биостимулатори това е Фертиактил, който може да бъде приложен и за третиране на семената. Това е Фертиактил GZ. Това третиране на семената дава един тласък и един форсаж в началните етапи, за да културата да тръгне дружно и съответно да развие по-добра коренова система и за да може да избяга от шарената влага, съответно да може да се добере до влагата, която е в по-дълбоките части на почвеният слой. Съответно на по-късен етап, отново за регулиране и развитие на коренова система, това са от гамата Fertiactil, Fertiactil Trium и Fertiactil Starter. Съответно Trium го препоръчваме заради съдържанието му на цинк при царевични полета, а стартера го препоръчваме при маслодайни култури, съответно при слънчоглед. Той се препоръчва при царевицата Fertiactil Trium в фенофаза от 2 до 4 лист, за да натиснем развитието на коренна система и оттам вече, ако последващите месеци и периоди от лятото бъдат засушливи, да можем да се възползваме от вода и хранителни вещества от дълбочина на почвения слой. Съответно при слънчогледа фенофазата е първа, втора, трета двойка листа на слънчогледа може да бъде приложен Fertiactil Starter, отново за да натиснем коренната система и нейното развитие и оттам вече да можем да обезпечим с вода и хранителни вещества слънчогледовите и царевични посеви. На малко последващ етап се нареждат и нашите листни биостимулатори от гамата на Fertilider. Позиционирането на нашите Fertilider-и е вече след фенофаза при слънчоглед бутонизация или преди бутон и цъфтеж, а при царевицата е преди изметляване. Това са биостимулатори със системно действие, които играят ролята на поддържането на фотосинтетичната активност и забавяне стареенето на фотосинтетичният апарат. Оттам вече идва и регулирането на устицата, за да няма транспирация, т.е. усърна транспирация, съответно запазваме влагата в растенията и към тези продукти имаме прикрепени макро и микроелементи, които са един вид като бонус за подобряване опрашването, оплождането и стимулиране на растежа. Как могат вашите клиенти да се възползват от по-добри условия за вашите продукти? Могат да се възползват, тъй като за поредна година Тима Кагро България се различава от всички други компании с това, че наблягаме на продуктовите отстъпки. Имаме също така и пакетни предложения. В зависимост от стопанството, от конкретния фермер и неговото стопанство с какъв размер и площ, ние можем да адаптираме нашите пакетни предложения и продукти и отстъпки според самият човек. За повече информация земеделските производители могат да се обърнат към нашите регионални агрономи и вече са на база това какво стопанство имат, какви култури и какви нужди имат. Съответно ще получат индивидуално разработена оферта от нашите агрономи.